Госпожо Плукчеева, обедини ли се бизнеса заедно с институциите по пътя си за решаване на проблемите, които са свързани с издаването на визи за туристи от трети държави, за привличането на работници от трети страни? Какъв е резултатът от днешната кръгла маса, която Българския съюз по балнеология и спа туризъм предизвика и организира? Бизнеса и институциите се обединиха около дългия списък проблеми, но аз се надявам, че тази среща и тази кръгла маса ще допринесе след няколко месеца да бъдат обединени около намерените решения на проблемите, което е най-важно. Лично аз съм оптимист, защото успяхме от страна на Съюза да осигурим за участие председателя на комисии от парламента, лично госпожа Фандъкова като председател на комисията външна политика, председател на комисията по туризъм, министър Боршош, който остана почти през цялото време, бизнеса и всички заинтересовани и ангажирани с проблематиката институции, а именно Външно министерство, Вътрешно министерство, Министерство труда и социалната политика, съответно ДАНС. И бизнеса, виждате, от сектор балнеология и спа туризъм беше широко представен. Радващо беше, че и министри бивши, като министър Илин Димитров, Николина Ангелкова, съответно министър Христина Христова бяха участници и то активни. Проблемите са много, както за работните визи, така и за туристическите визи. Накратко, трябва да кажа, че проблемите са свързани с, от една страна, липса на достатъчна координация и синхрон в работата на институциите, от друга страна с липса на необходимите промени в законодателната ни уредба и подзаконовата уредба и съответно много още други проблеми, но най-важното, което мога да кажа, заключението е, че в последните години липсваше политическа воля, политическа стабилност и системност и съответно тотално сме изостанали в дигитализацията на управлението в държавата и конкретно в дигитализацията на сектор туризъм. Така че основните решения сега са насочени именно към парламента по отношение на законодателни промени в няколко основни закона за чужденците и някои други. Съответно, другия пакет от предложения ще бъдат насочени към съответните министерства и третия пакет ще бъдат към трети адресати, но важното е, че към министъра на туризма ще се възстанови работната група, в която ще бъде представен бизнеса, парламента и останалите институции от правителството. И в края на всеки месец ще трябва работната група да излиза с съответния доклад, какво е постигнато, защото мерките са от различно естество. Едните са неотложни, други са в краткосрочен порядък, трети средносрочен хоризонт. Има, разбира се, и дългосрочни, които трябва да се изпълняват. И по този начин при работа и гарантирана прозрачност можем да вървим напред. Кръглата маса, както виждате, беше изключително работна. Никакъв пиар, никакво празднословие, защото нещата са опряли до кокъл и стига вече забавление, стига вече някакви оправдания и на служебните правителства, на които се наслушахме и нагледахме, без никакъв сериозен ангажимент. Сега е крайно време да се работи, да се запретнат ръкавите и да се работи, и то да се работи заедно. Бизнес, институции, парламент, за да вървим напред. Ще бъде ли пренесена топката и на европейското поле, както се казва? Много добре, че поставяте и този въпрос. Видяхте, че министър Христова, бивш министър на труда и социалната политика, която до детайли е запозната и с всички директиви в тази сфера, посочи колко тежки бюрократични процедури идват и от Брюксел, които се натрупват към нашата българска бюрокрация и че има нужда от промени и там. И затова се иска сериозно, редовно правителство,
което да отстоява в Брюксел интересите на страната, на бизнеса, на бранша и да иска корекции в отделните регламенти, които вече стават пречка или са остарели и абсолютно не удовлетворяват, не са в синхрон с динамиката на времето. Затова съм оптимист, че и в тази посока ще се започне да се работи. Наясно съм с тежестта на европейската бюрокрация, която е още по-трудна за преборване, но при полагане на усилия резултат ще има. Знаете този принцип, който се бори, може и да загуби, но който не се бори, вече е загубил. Благодаря ви.